Здравейте, уважаеми сънародници! Днес много накратко. Първо, гледайте Patreon канала на Киро Брейка. Там сме дали интервю час и половина, къде са законно изнесени през годините милиарди български, т.е. включително не български, изнети за грешката, а реално милиарди американски долари и тонове българско злато, през кои банки са изнесли, през кои сметки и къде са отишли. И защо не се връщат в България. Това е първо. Така че гледайте там категорично, ще видите сметките, ги имате в пълното видео в Patreon само, в YouTube само половината от видеото е. И когато стигнете до сметките, те са оградени в червено, дори едната банка е останала извън ограденото, едната българска държавна банка. Просто спирате на пауза, чуквате 2 пъти, за да се увеличи и започвате да пишете. Записвате си паричките, запишете си и банките, ако искате. И съответно теглете отдолу чертата и сами сметнете колко пари е инвестирала България в различни стабилизационни фондове под влияние на Организацията на Обединените нации, законно изнесени. И защо не си ги връщаме в страната, може да си направите сами изводи. Те са предназначени при тежки природни бедствия, аварии, катастрофи, които унищожават голяма част от страната, или външна враждебна военна агресия, след като успеем да изгоним окупатора, да се възстанови българската държава. В момента тя е в трагично състояние. Последната национална катастрофа, която е най-страшна, България е фактически фалит, а тези пари не се връщат тук. Така че ще изведете извод, защо тези неща се правят. Между прочим, в видеото ви говорим също и за незаконно откраднатите и изнесени от България пари от бандата държавни престъпници, предатели, т.е. от алчните и продажни партийни лидери през всичките тези години. Включително сме публикували и сметка, ако искате тези пари да ги открием в кои държави са, в кои банки са изнесени, къде са сейфовете на тези буклуци, къде имат частни яхти, самолети, къде имат офшорни фирми, къде имат спесимени за работа с сметки на подставените им лица, т.е. да внасят и да теглят. Може да подкрепите най-голямата разузнавателна и разследваща операция, която някога е била извършвана. От нашата страна не мога да кажа, защото всъщност България дори никога не е извършвала такива по времената на социализма, независимо, че имаше държава, че имаше истински служби за сигурност, не настоящите скопени такива. Всъщност, заради международната обстановка, студената война и прочее, е нямало как също да извършат разследвания навсякъде по света, във всички райони, във всички държави, във всички банки, а те са хиляди. Това ще бъде най-голямата разследваща операция, извършена някога. А тепърва предстоят и такива, които да започнат и другите държави по света. Така че там сме публикували и сметката, която който иска да помогне, пак дайте на пауза, запишете си данните, който иска да помогне не само да върнем тия, говоря за милиарди. Преди 3 години бяха 124 милиарда незаконно изнесени в страната. В момента сигурно са 200. Така че всеки, който иска тия пари да се върнат в страната, да влезат в бюджета, те, които са откраднали от вашия пот, труд, кръв, ресурси, страдания, ограбили са народа си и са изнесли парите и златото в чужбина, искат да помогнат да ги върнем обратно, да разкрием всичките сметки
паричките, които има по тях. Защото дори, ако има пари, можем допълнително да заплатим на хората, които свършат работа и те да ни изкарат за определен от нас период, примерно 3 месеца, последните 3 месеца. Откъде са идвали пари и на къде са били изпращани от същия сметки. Може да го направи веднага. Няма как да започне операцията. Аз казах, аз ще финансирам половината от стойността на операцията за Борисов и Пеевски. За всички други, ПП-та, ДБ-та, главни прокурори, Иван Костовци, Лукановци, Петър Стояновци, Плевнелиевци, народа, вие определяте, пишете на имейла на щаба, има го публикуван в текста към това видео, BG Military, вижте го там, пишете за кои хора искате освен тия да изкарам всички сметки, всички сейфове, които имат в чуждестранни банки, говоря за сметки, включително и в България. Всички офшорни фирми, частни яхти, самолети, включително казах и специмени за сметки на подставените им лица и да ги върнем в България, пишете кои хора и финансирайте операцията, тъй като аз казах, ще платя половината от стойността за издирване на сметките на двете прасета. Борисов и Пеевски. Сам и единствено за тях. Другите не ме интересуват. Тия двамата, която и плюс това говоря някои прокурори и прочее, и ПП и ДБ, бъдат разкрити и българския народ, ние ще публикуваме открито. Открито ще публикуваме цялата информация, всичките сметки, пари, сейфове, офшорни фирми на всичко. Когато българския народ види какво са откраднали от него и се представи защо той е с такива жалки пенсии и заплати, всички тия алчни, продажни партийни велможи и техните партии ще бъдат закрити от българския народ. Те ще бъдат принудени и арестувани да върнат парите обратно в бюджета, за да можем да построим 10 свръхвисоко технологични и свръхекологични Българии, да създадем могъща армия и да се превърнем да извършим високотехнологична индустриализация на страната, милитаризация на страната и да се превърнем в един от технологичните лидери на Европа. Нещо, което никой друг не може да направи. Кажете ми кой друг. Накарайте службите да успеят да проверят хиляди банки във всички държави и да изкарат, защото ние не знаем къде са точно. Ние за някои хора предполагаме къде са. Но казах, не знаем конкретните банки, конкретните държави. Затова трябва да проверим навсякъде и да върнем паричките обратно, за да се извадите извод за нещата. Имайте на предвид, че на времето определени международни организации се обърнаха към нас да издирам сметките, парите и движимо и недвижимо имущество на Пеевски, извинете, не на Пеевски, на Плевнелиев. На Плевнелиев, защото си мисли за Пеевски. На Плевнелиев и на двете му съпруги. Крайна сметка, операцията струваше тогава $175 000. Защото, когато става въпрос за държавни глави, ръководители на партии, шефа на разузнавателни служби, всеки един може да го пробие. Въпросът е, че самите служби, самата държава защитава конфиденциална информацията на тях, но независимо от всичко това е възможно. Така че, гледайте видеото, пуснали сме го в Телеграм канала, може да го видите в YouTube, Киро Брейкър го е пуснал. Да, там няма сметката, по която може да помагате и да събирате средства, за да свършим работа. Но е време същата да бъде свършена сега и веднага. Ще ни отнеме месец-два, не повече, да свършим нужно.
Не повече, ще бъде огромна работа. Страшна, която всички тези служби натварени в България да я свършите, че да им отнеме години, нямаше да свършат на трето. Но ще я свършим. Подготвили сме абсолютно всичко. Всичко вече е готово. Действайте, помагайте, ако искате, да разкрием тези престъпници, които извършват икономически, финансов, културен, религиозен, етнически и прочие терор над българския народ и да върнем парите обратно в хазната. Тия пари ще помогнат на всички да получавате достойни пенсии, достойни заплати и в ускорен, изключително ускорен срок да извършим новото национално възкресение в България, връщайки цялата власт на народа и суверенитета на всички български граждани. Така че гледайте интервюто с Киро Брейка в Patreon канал, в YouTube и вземайте нужните мерки, разпространяйте информацията, колкото повече български граждани знаят за истината, толкова по-добре. Относно Пело Кръстев и плюенето му срещу величие, предполагам, че не става въпрос за пари. Не става въпрос за пари. Просто това момче, знаете ли, сме го защитали, когато защо го изгониха от Народно събрание незаслужено, когато го заплашваха, разни педали му предлагаха 100 000, не се е продал за пари. Тук става въпрос за нещо много по-важно. Става въпрос, по всяка вероятност, ако сте психолози, ще разберете, че тук става въпрос, че е заплашен живота на неговите близки. На неговите близки. И затова момчето реагира така. Разберете го, не го съдете. Истината рано или късно ще излезе наяве. А сега, уважаеми сънародници, виждате, че в Съединените американски щати започнаха процедура за съдене на ФЕД, Федералната резервна сатанинска система, която управлява и манипулира финансите на целия свят. На Паул, може би това ще доведе до закриване на ФЕД, което е прекрасно. Частната банка на сатанистите е образувана от 9 частни банки, контролирани от 26 хазаро-юдейски фамилии, може да престане да съществува. Това ще бъде велико завоевание, ако Трамп успее да го свърши. Отделно от това искам да ви кажа, че Израел се кани да нападне отново Иран, затова тяхната агентура там предизвиква протести и прочее. Нито един иранец не би отишъл да запали жени и болница. Няма как. Няма здравомислен човек, който да отиде да запали жени и болница. Същото е извършено от сионистските агенти и служителите на Мосад. В страната знаете, че всички евреи по света са длъжни да помагат на Мосад и затова тя е малка, пък всъщност могъща служи, защото ги задължават, искат или не искат. Да прикриват, да осигуряват паспорти, да осигуряват пари, да осигуряват тени, да осигуряват автомобили, всичко на техните агенти по целия свят. Те са хората, които запалиха болниците и жениите. Защо? Първо, за да наранят чувства на вярващите в Иран. И второ, унищожават болниците в момента, за да може сега, когато по всяка вероятност ще нападнат на всяка цена Иран, да няма къде да приемат хилядите ранени и избити граждани на Иран. Това е поредното жертвоприношение на техния сатанински бог Яхве, който сатанистите и хазаро-юдеите по света се готвят да пренесат живи хора и да проробят света. Така че нещата са ясни. В същото време Русия демонстрира какво ще стане с всички западни войски, ако решат да отидат на територията на Украйна. Орешник демонстрира, унищожи Лвовския авиационно-ремонтен завод и хилядите ракети, които бяха струпани. Него и дронове и прочее, ги унищожи с един удар. Тоест, ако случайно се позволи натовски крак да стъпи на украинска земя, ще последва серия от стотици орешници, които буквално
ще отчужат всичко. Така че, бъдете горди, свободни, истината не може да бъде спряна и излиза нея. Идва времето на цяла България да има чисто небе и зората да изгрее, донасяйки свободата, суверенитета на всички българи, живеещи на тази прекрасна, свещена, напоена с тонове кръвноитени, чудесна земя, нашата райска градина, за която всеки един от нас е готов, ако се наложи дори и да умре. Но ще живеем, за да умират враговете ни от злоба. Лека вечер на всички! Господ Бог да ви благослови и утре отново, ако имаме такава възможност. А сега гледайте видеята и действайте, докато имате такава възможност. Ще ни отнеме, казах, месец-два. Дано да успеем и преди изборите, които се случат, за да може партиите на тези престъпници да бъдат закрити и народа да ги накаже да има възместие.